Здравей, България! Прокуратурата повдигна обвинение за умишлено убийство на 34-годишния Чавдар Бояджиев, задържан заради откритите край Софийското село Долни Лозен две тела. Мотивът са финансови взаимоотношения между тях. При разпита си мъжът признал за още едно убийство, извършено миналата пролет. Именно заради забавеното производство по това предишно престъпление и факта, че Бояджиев е на свобода, в Министерство на вътрешните работи и в прокуратурата бяха поискани оставки. Страхуват ли се жителите на Лозен и за какво наказание за убиеца настояват? Ева Костова включваме. Добро утро, Еве. Добро утро. Гняв и недоумение сред местните жители. Това са най-силните емоции, които провокира случилото се. Вчера се събраха на импровизиран протест тук пред кметството в Лозен, за да попитат защо. Чуйте малко повече от това, което споделиха пред камерата ни, след което се връщаме обратно тук. Той е както цяло арогантен човек. Не мисля, че това, което, нали, се доказа сега, че е извършил, че по някакъв начин се го е стреснало нещо или по някакъв начин му е повлияло като цяло. Просто трябваше да се вземат по-адекватни мерки още тогава. Иво беше много добро момче. Никога не е имало проблеми с него, нито е правил скандали, нищо. Чоби Чавдар, нали, знам го от много години, но тук вече последните години много се промени и не знам. Преди, ви казвам, преди излезахме, ходихме за риба наляво, надясно, никакви проблеми не е имало. Наистина, вчера, като разбрахме всъщност какво се е случило, шок е меко казано. Надявам се наистина този човек да си получи заслуженото и дано никога да не излезне. Засичва съм го сутрин да тренира, но никога не съм очаквала, че е способен на такова нещо. Да, дочувах слухове за миналата случка, но не съм била напълно сигурна дали е истина или не. Георги Младенов, ви представям сега, кмет на Лозен. Добро утро. Добро утро. Станаха ли ясни отговорите на въпросите, които жителите на Лозен задаваха през вчерашния ден, или напротив, въпросите станаха още повече? Значи, доколкото разбрахме от телевизията, има наказани и повели отговорността. На 8-о районно е отстранен. Предполагам, че ще има и други някакви. Не знам дали са удовлетворени, защото такава загуба няма как да бъде удовлетворена. Разкажете ни за този човек. Споделихте преди да започнем, че той от сравнително скоро живее тук. Може би 6-7 години. После ходил в Германия да работи. Работеше тук в местен магазин. Не е имал такива изяви, които да се предполага, че може да се случи такова нещо. Играеше волейбол тук на площадката. Не знаем. Не е бил агресивен, не е имало преди това, което направи. Не е имал случай на изблици на агресия, на гняв. Не е участвал в скандали? Ми тук на местно ниво не е имало. Доколкото разбрахме, имало някакви нещо подобно в Несебър или не знам къде, преди години, 4 мисля. Но тук на местно ниво никой не е разбрал нищо и не се е проявил. Спокоен жител на Лозен, така ли бихте го описали? Да, спокоен жител на Лозен. С какво се занимаваше? Ами в един местен магазин работеше. Като какъв? Общ работник или там помощник. Железарски магазин. Нищо. Сам ли живееше с семейство? Има ли семейство? Той е с майка си и там родители. Но иначе мисля, че не е женен. Имахте ли възможност да разговаряте с някой от близките му след като стана ясно, че той е всъщност задържание за това двойно убийство? Не. Няма ги, просто не знам. Негови съседи, хора, които са били близки до него? Ами съседите са... Той в махалата не контактува толкова, няма кой. Неговата среда са млади хора, в махалата са повечето възрастни. Честно казано, общи приказки, само общи приказки. Все по-напрегнато ще става тук през следващите дни. По всичко проличаващо в вчерашния ден, че недоволството расте. Кой е най-често задавания въпрос сред местните и какво е това, което те най-много искат? Ами искат справедливост. Искат справедливост, искат сигурност за това огромно село, което се развива с бурни темпове. Строителството е изключително бурно. Искат отговори
искат възмездие, като всички. Родителите с съжаление за това, което се е случило към тях. И в общи линии това е. Искат възмездие, искат справедливост, искат правда, искат истината. Това е в общи линии. А това негодование е насочено по-скоро към извършителят или по-скоро към властите, които са подценили това, което се е случило миналата година, защото разбрахме, че не му е за пръв път. Да, да. Значи и към двете страни, към него, че преди това имаше такъв подобен случай 2022 година, и към властите, защото тогава е пуснат, като се да разбра, че и тогава е признал. Може би това нямаше да се случи или не мога да пророкувам, но жителите искат възмездие, искат правда, искат закони. Разбрахме, че е бил замесен с наркотици, с дрога, че е продавал или че е посредничал. Все още не е съвсем ясно, ще предстои да се разясни това през следващите дни. Говореше ли се тук в селото за подобни негови дейности? Имаше така приказки, но реално аз лично не съм видял и не мога да обвинявам, без съм сигурен, но... Но имаше такива слухове. Имаше такива слухове, да, говорят, и понеже той така е друг момче, татуиран и така, може би са имали основания сега, както виждаме, май е било така, не знам. Но по отношение на това проблеми с властите не е имал? Ами... Тук не знам с нашия квартален какви отношения са имали, но понеже приемната на кварталния е в кметството, не съм го виждал да идва тук за разговор или нещо. Нямам информация от нашите местни служби. За сега не знаехме нищо, честно казано, за този нощен живот, който така може би са водили, не знам. Като мотив за едно от убийствата беше изтъкнато факта, че той е продавал еротични снимки на убитото момиче. Mm-hmm. Чували ли сте пък да бил замесен на подобни схеми? Не. Доколкото разбрахме, за пари става въпрос, еротичните снимки беха допълнително. Не знаем. Нямам информация специално. Службите не са ни казвали нищо и не са и длъжни, докато не мине следствието. И накрая кажете ни, тези двама млади души, които загубиха живота си по този изключително жесток начин, а познавахте ли тях? Значи познавах момчето, бегло, виждал съм го, усмихнато момче, много добро момче, чакано дете, съболезнования към родителите, Яна, прекрасно момиче, съболезнования към техните. Съболезнования и от нашия екип. Надяваме се наистина бързо да се разбере какво точно се е случило, защо се е случило и който го е направил да понесе нужното наказание за това. Брутална некомпетентност и немарливост, така изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов определи случая от Лозен, както по отношение на установяване на фактите, така и при определяне на правната квалификация. Ако първото убийство е разследвано адекватно и професионално, извършителят не би следвало да е на свобода. Респективно, нямаше да е в състояние да извърши и следващите две убийства, заяви той през вчерашния ден. Продължаваме да следим случая и днес. Ева, благодаря ти. Само да напомня, че този предишен случай е от април 2022 година. Тоест повече от година по-късно движение по него няма. За подозрение с мярка подписка, докато не убива още двама души и не си признава, че всъщност и предишното убийство е било умишлено. Ще продължим с тази тема по-късно в предаването.